Някой избил за бата. Какво? Приятелка нямаш ли, бе? Имам бе, много приятелки. Телефона си остави за ебан, те някъде на повикване, те нема кефти по пътя. Ескорт. Какво? Ескорт. Не колата ти. 80,5 час, 120. 80 лея няма дам врат, ако ще своим приятелката ти, ако много хубава. Златно божие. Бе някаква хубава приятелка да, ама иначе... Ай, аз съм много. Ай, Ти какво спаш бе, мене ли му с тебе, кого? Аз снимай подката му. Давай, Дай, боят да снимам. показвай. Ще покажа и това. И кой има? Ти гърми. Бягай тука! Бягай! Оле, ви сте лудите. О, Колю, порете!